Голям. По-голям. Най-голям. Другия, комшията. Кой е той? Човек ли е? Бог. Ти. И кинса. Ти, Сузан. Кой? Ти се. Така. Кака. Роднини ли са какво? Роднини са. Леля. Лелята. Така. Çocuktu. Çok merak edeyim gerçekten son nereye varacak. Vallahi billahi bak. Така. Hiç daha böyle bir obesini görmedim. Улица. Комшия. Така. Ти си по-голямата и отиваш някъде. Да, ти си тук, някой идва. Така. Кой тя? Километър нас обяснява я пенданците, не? Обаче искам аз да знам.